Имахме ги положенията, но мои така грешки и прибързани отигравания попречиха да излезем с по-голяма победа от матча. Много Пенев каза, че един от проблемите в отбора е това, че нападението често пропуска. Да, прав е, както казах, и ние си го виждаме сами в себе си. Много сме някакси така без зъби. Имаме положение, аз имах 2-3 пъти ек-нек, замотвам се с топката, изпуснах и сам срещу вратара, което е недопустимо. Ники Михайлов определи съперника, като цитирам, пълни чобани. Ще се съгласиш ли? Не, те възрастни футболисти не бяха така на нужната класа. Ние, ако и закарате владение на топката, сигурно е 80 на 20 за нас. Какво е полезна тази контрола за националния отбор? Полезно е до там, че налагаме нашия стил в вече изиграните 3 контроли с тази 4 и имаме един нов облик. Не е ли потискащо пред толкова малко публика да си играе така мач? Не е потискащо. Колкото преценяват по толкова да идват, няма да се молиме на никой. Като преценят да идват, като преценят няма да идват и да ни псуват и да ни псуват. Без значение, не им обръщаме внимание и това. Имаше ли менеджери от Рубин Казан? Наблюдавах ли тази вечер? Нямам представа изобщо. Това за Рубин от вас го чувам. Не знам. С настояща дата съм още футболист на Газиантеп. А кога ще научиш името на новия си отбор? 15, 16 до 31 време и до 31 август има много време. Може да съм в Газиантеп, може да съм някъде друга, никой не знае. А по някакъв начин оказва ли влияние на играта ти? Защото в Турция има такива информации, че евентуален нов трансфер по някакъв начин те разколебава или... Не бих казал, ние сме професионалисти. Аз имам други проблеми, но сам си излизам от тях, не искам помощ от никой.